България победи Кипър с 3 на 0 в квалификация за европейско отборно първенство по тенис на маса за мъже. Вчера в тренировъчната зала на Сарел Медед в Панагюрище родните представители записаха категоричен успех над Кипър. В първата среща Теодор Александров победи Марио Сянгов с 3 на 0 гейма. След това Петю Кръстев извоюва труден успех с 3 на 2 над Христо Христонов и продължи победната серия на родните състезатели. Крайният успех в матча подпечата сребърният медалист от световното първенство по тенис на маса за хора с увреждания Денислав Коджебашев, който също постигна победа с 3 на 0 гейма над Янгос Янгов.